Red Ne var ya. Nogushima? İsmi etmiyorum. Nogushiba no? Neden bu cep Çekil. duruyor? Bana Yavru, söyle. yavru lezzet waifu, the visually suçuva. Нали се чуваш ти? Да, кой да не се чувам голяма работа? Нямаше го направя, се чуваш. Що е? Ще ти стига нин. Тогава да прием ММП. А? Тогава искам роля. Модератор? Да. Добре, напиши нещо, айде. Сети съм. Ще има, което аз ще влезе в снима. Хейтричето, нали? Не, брат, баба ми. Как баба ми? Абе, аре бе! Аре да влизам. Ама не да пишеш някаква глупост, напиши нещо. Просто. Например, как сме. Ами, ако няде да пиша. Така един гледаш. Написа ли? И сега докато ми излезне... Трябва че излезна, бе. Добър си. Давам такова на здраве. Мерси. Оха, нов пират ли имаме? То беше с много хубав пърк. Оха, безплатни, мами. Оха, то ми трябва дори. Мълчи малко. Тук не знам. Ей, това ще изберем. Ох, това сървайвър, че... Дай злата. Мама! Има! Ще тя е за 50 V-Bucks, в принцип. Е, ти ми гледаш лайфа. Мамка му. Е, не, не е фри мама. What? И аз май ще имам 4 лами. За сега 3. И ми дай на мен пише 2 и сега отварям 3-та лама. Ето още една! Да, значи направихме и не ме събъдна какво на тебе. Дай митик, дай митик, дай митик! Малко. Не, няма. Топ пират. Смок бомб рестори рши... Туфу! Този ще го ползвам. Брат, връща ти шилда на фул. Това е много силно. Кво прави? Връща ти шилда на фул. Ами не, това ти ще връща на фул, кво прави? Не. Бомбата може ти да хилва само хилд. До сега можеше. Да хилва само хилд. Че говориш? Той един джиле? Че за димката говориш, нали? Пати добре пират, да. Брат, това в склада... Някой ми гифна. А не, what collection book? Защо е излиза с такова закъснение? Новите сървайвърчета... Бате, колко много сървайвъри, ами гледай лайфа! Гледам там. Колко много сървайвъри. Е, сега се връщам. Окей. Ох, аз имам разтърчове да апгрейдна за толкова дни. Да, много разтърчове да апгрейда.
Какво правиш? Не го гледам аз. Ти го гледаш. Много яко. Ало. Брат, стига си ми гледал стрима. Толкова прав човек съм, всякато замисля. Вече ще излезна коментар ми, да знаеш. Да, виждам. Емо. Той знае си много слаб. Чакай, сега идвам. Ето, вече си модератор. Добре, тук съм. А ти вече си модератор. Между другото, ти викаха от две стани и аз гледам стрима, какво ще ми отговориш. Модератор си... Добре, що падна 110 и пак така, че той гназ. Смених сървайвъри, бе, идиот. Толко ли си слаб? Брат, няма полезене. Защото сега бомбата ми ем ще махилва за хелт и сега ще махилва и за шилд. Нали, ако не играя бластвам на паст.
никой не чул, гледа. Ти имаш абонати. Ми. Да, минах на гейм, разбира се. Днеска никой не чул, Ела гледа. на партии. Музика, окей. Така. Дал вече гледат Ех. ли? Моля? А, да. Да, двама гледат стрима, не че много ми дреме. Аре, брат, бъгна са. Така, прайс. Какво ще да правя? Ще да правя нещо. Ей, втор ми трябва. Не, епик сървайвър е. А, резепла, изи. Давай, пускай. Влизай и Outlander. Резеплай. Там беше за 124-та зона. На привет сме, нали? На публик не може да я пусеш. А тя не е 4 плеера, съгласен. Супер! И 10 минути мисия. Порто де, солтър се, и те фака орто де. I don't know, някой ме гледа. Outlander, Outlander. Що? Ами да такова ме да фарм. Да мине мисията. Защото се играе Outlander на ниско и пауър играем. 108 и 99. Много силни играчи. Да си знаеш, много с... играем с най-големите професионалисти и все дород. Добре, да се пуши, че казвам. А, да. Еми... Добре, айра. Идеята му. Еми да, идеята му. Оф, ако ти е толкова да го минем този стормшот, просто ще ти построя оригиналната база, която трябва да се прави за да се минава. Искаш ли просто това? Не бе, мога ти направя оригиналната база, на която а, да го минем. Да минем. Мога да го минем на 6, т.е. само там. Ли си може ми днеска да си бил на базата. Не знам, че ми днеска, обаче аз днеска трябва към това да спирам гордо. Аре, маняче. Що бе? Ще те имам задължения. Не само събота неделя мога да играя цял ден. Чакай, че си пипнах тука нещо. Да. Да. Ти се любиме ми Fortnite плеере. Аз съм на втора килобаче
A ti gledaš mi lajfa? Da, ne dam. Spriješ od tu... od vas ću odvojenom. Kako ću odvojenom, kako atom... no. Prosto spri da go gledaš. Atom... no. Sve pak me... искам, когато влезе някой, защото то ето беше сега излезна, когато влезе някой, да знам, че не си ти. Бате, тука, от няколко дена гледам само Minecraft видеа в YouTube, и сега като чувам по банкетата и си викам крипъри. Не бе като такова, като слушам про панките, така тръгват да гърмят и си мисля, че това са крипъри. Нали? Знам, аз вече чупих толкова саплай кратери. Аз отивам да събирам саплай кратерите. Мамко. Добре, че пи камъни. Рок, рок. О, рокор. Тук му си нафармиш рокор. Ауч. Ти и Равиджера вече игра. Цъкаш ли него? Равиджера, ми как като... нямаш материали да си го краснеш ли? Bottle of Enchanting. Е, това му се вика вече Майнкрафт. Е, това му се вика Майнкрафт. Моето беше слаба версия. Слаба ракет. Оф. Как да си го махна екрана ми да е целия, а не това да стои отстрани? А сега мога ли? Малко. Абе няма да играем Storm Team, така че сега... да бе, има някакви настройки, чекай. Ей сега май. Ето и сега мога. Ей сега мога май. Ето, правих си го. Намерих откъде можеш и когато си пусна лайфа също да го пипаш. Ти колко съба имаш? Защото... много си слаб, само 21. Аз за един ден помниш колко събрах? Не, 12. Смашер 124 пауър. Крит. О, те е 2 милиона. Не бутах се долу при зомбитата. Съмбим! Бате, стига бе, не искам да умирам, има съмбим тука! Ах, взех това. Аз го взех. Аз тук лутвам, тежко в момента. Какво за какво? О, шет, зомби. Емо! Не относи са. Що се беше мютно? Се беше мютно. Така ли, ми не те чувах. О, бъгъв PlayStation.
Какъв смисъл да не си гледам екрана? Аз дай какво гледам, вече казах, че гледам екрана. О, не помня. Не те лъжи, наистина не помня. Там, като бяхме на втором шилдо тогава. Брат, не помня, как да помня толкова много време. Не чак толкова много време, ама нали не е като и сега да се случил. Май си искал нещо ми да дадеш, ама не знам. Може. Абе, знаеш, ако предпочитаме така да ми е екрана, да мога да видя ако някой нещо пише или такива. О, да тайвате. Ще си го изпишете 50 години. Не знам, едитовете ми са много клиен. Дигнал ми се FPS в Седорот. Не знам, просто го усещам с една игра на 60. Какво ще кажа? Едитвам. FPS ми е 54-6. То затова го усещам така клиент. Да, стрима ти върви много бързо. Наистина ли? Аз съм го пуснал на 720 на 60 FPS. Ти за сега се беше абонирал ли? Някой пуска музика. Чувам някакво тулси слайд. Брат, изгледал ли един емоут, дето в TikTok има така песечка Tulsi Slide? Да, тук един, нали има такъв танц в шопа в момента. В момента ли в шопа? Да, е тук при мен, ето е. Чакай, къде? Не, брат. Я? Брат! Не мога да събера толкова ви бък, защото гифнах на един. Стига де! 160! Братаре, бе! Брат! Любимата ми песен. Искам да се хвърля в морето. Чакай малко. Ей така. Кому е да ми го гифне? Пази тъпото. Ти още ли го гледаш, бе? Ох, мамо... О, флексоре! О, мамбуч. Мамбуч ли е? Мамбуч съм го блокирал, не мога да живе. Ще се го блокирал? Така. А ти се откарах, ти затребни неща. Чакай малко сега. Флексере. Може? Колко ви бъкс имаш, моля те? Колко? 1000. Колко? 1000. Ти пазиш дебата опасна, не? Не. Брат, може ли ми ги усеш емолта? Ой. Tulsi Slide, на песента Tulsi Slide. Не знам как се казва емолта. На чумата, маляк, реално. На кой? На кой си... Център, брат, are you serious? Любимата ми песен! Спасибо, бокса. Това фармацията. Ето тук някакъв стига ни го денси и постоянно го слушам.
Abe, bă, dau cu ochi, băș. Ache. De baba mea. Bă, și n-am zis că mi-ai dat și pus în endurance să-ți ne farmi și mură te ghifnimi, bă. Mură te. Frați, bă, 20 V-Bucks. N-alii, mă, și hirea, bă. Da, bă, și V-Bucks. Bă, ce tot tu. Cine avea și endurance? Are, mă, și hirea. Fișcu, e! Pe fișcu! Sunt și V-Bucks! O, ne-aș și sfarmă ne din opriat-o, check-am acu, check-am acu. Are, Giulia, îmi par ce tău, ceva de acu, să cășa. Of, hai, ceau. Ne-am atât kick-ul, poți, tu știi în game. Ne, ne-am asta de game, leave-am în parte, tu șoată, play to ieși în parte. Aha. Ne. Тук съм. О, не мога врат. Патите. What? Зе герой? Зе герой? Валкирия? Мисля, че Валкирия взех. Sword, heavy attack, efficiency. А, чакай малко. А ти колко V-Bucks имаш? И вайтни един мой приятел. Нали, брат, би ли ми по-дълно да му нафармим V-Bucks? Аз как си сказвам? Мога да избирам инфрет, а ако скупа една лама... Чакай, ще ми вайтна, той ме вайтва. А, чакай. Ало, ела на гейм, ела на гейм, ела на гейм. Ало! Кристиане? Да? А колко V-Bucks има Емир? 250, ама утре получава 1200. Как ги получава 1200? А да е Лига Мордс. Добре, брат, сега ще стоиш АФК и ще минаваме мисии на Емир. Може ли ми ги снеш танца за 500? Ту си слайд. Кой? Ту си слайд. Left foot up, left foot slide, той е ли? Да. Не знам. Аре, ние ще свалим V-Bucks на борзо. Ми окей де. Аре, значи... Ама съм тъж по математики. Тук само ще пускаш мисията. Кажи ми само докъде си... На 100 на лут, планкертон, quest page. Можеш ли ми кажеш? Планкертон, втори пейдж. Просто отиди, виж, отиваш на мап, отиваш върху планкертон и си пускай Storm Shield-а. Емо ще ми помниш, а не? Трябва да съм парти лидер. Не си ли? А, Емо напред го парти лидер. Атак. Така. Сега ще минем няколко мисии, да вземеш V-Bucks и да. Любимата ми песня. Ама ако стоя АФК, какво ще ми стане? Няма ли ама изгони от игра? Не, няма. Само трябва да пускаш. Няма да го изгони, имам джемп падове, ще го премествам. Момчето само ще ме мютна и вие само... А ти чуваш ли ни? Чуваш ли ни? Абе, чувам вие, ама сега ще ви мютна. Защото имам част момента. Ама, изчакай, сега трябва да влезеш, да отидеш до Storm Shield-а до базата и да го пуснеш. Емо. Йо, мамо. Ще помагаш, нали?
Имам избор. Имам избор. Не. Ей, не знаеш ли? Goodbye. Какво? Goodbye ли? Да. Що? Ще Емо. Чакай да ти се съсъдна за канала. Между другото, честит празник. О, верно, честит празник, ама между другото, че не така не знам. Мине слуша, ама не, той е още на това ли е, мана. Хитре, що се блъскаш? Съднах се за теб. Стоп, аз си сме да дам. Да, естествено, ако може пермишени. Ама аз като му кажа какво да направи. Момчиле, я ме оправи стор... Я ме оправи тук базата. Първо се качи горе да активираш онова. Ей тук. И ми дай премихи. Чакай. И дай на другия. Да го стартвам ли Storm Shield-а? Трябва да активираш горе. Да го... Да пускам ли Storm Shield-а? Трябва горе да активираш тук, където съм аз. Трябва да активираш това. Кое? Виж къде съм аз. Амплифайера. Качи се иска при мен, горе. Виж. Ей сега, чакай. Ариша, правете там какво ще правите, аз съм по математика. Ай. Само пускай Storm Shield-а. Добре. Емо на оръжие сме да знаеш. Ех, ко стана, изяди ми панана. Чао, чао. Чао. Goodbye. Аре. Ох. Тая гад. Лингър. Емо, помниш ли тая гад? Не, не я помня. Аз не си помня, не си помня... Горе, горе, го е такова, ще го хванем. Добро утро, че е горе. Ебал съм го, че ще го хванем. Аре, но... Остава 5 минути до края на часа. Стоим още 1 час. Как съм, че не знам какво правиш там. Аз стоя да ги привличам. Да бият по мене. Защо? Не мога да ме нокаут. И просто така губа време. Брат, защо? Хайде, тази джинка е много силна. Да, джинка да еба майката.
Але тук от кога не... Тук от кога не ми се падало да ме атакуват? На мен никой не ми се падал. И на мен. Или поне аз не си спомням. Аз ще отида да привлечу на мисото, така ще да бият по мене. Тя не се спи. Но вчера заран ще да си легна. Да, много ги привлечеш. Добре, почнаха да идват към теб. Аз те ги пускам. Не, не ги убивайте при мене! Ще ми се регени шилда. Аз не ги убивам. Бата, тъпо работи. Поне тук има пчели, да ми правят демидж. Тук трябва да ме стърм сюда. И това зомби влиза. Много е силно това да ти регенува така сюда. Вече знам как да игра на Mythic Storm King-а. Triple Jump. И така си регенвам шилд вапе. С хилд. Ама това ти е в склада това, така ли? А? Той ти е в склада? Да. А. И ако си сложи една от нинджите за по-малко време на димката, ще е смутка. То по-хубаво, то и аз тогава се го взема. Да, защото единият ти герой да ти е за хилване на димката за хилд, другия за шилд и другия за по-малко време и така правиш трипл джамп и си мутка. Разбираш ли? Да, обаче няма взема Уконга, така че няма с трипл джамп. Не, вземи си Уконга, смисъл не е толкова лошо да има с трипл джамп. Виж. Пич, два чиките, кой да ги направя да чиките? А, пази ги да чиките. Обаче не знам, защо Mythic Survivor-ите не спадат изобщо. Еми, то как се взимат изобщо? Падат от лани. Бе. Да. Колото ни е за 1000? Не, за 50. Вибок. А, да, бе. Ай, мире. А откъде е? Мърко. Да? Добре, защо лад купят само лад? Сега пак лято. От две страни ще лад купят, така ли разбирам? Не. Не. А защо само лад? Виж как бях на слоумо. Видя ли как бях на слоумо, мушен? Виж. Дава 88 зомбита. Две не знам къде умряха. Е, че Warcry за по-бързо стреляне. То за робочетата Warcry-а. Да, да, за робочетата.
Сега няма му да вибък с още 300 ромшилда. Аре бе. Goodbye. Добре, добре, айде. Goodbye, искам лято. Стига си, вика goodbye. И ще направя Remove Friend. Goodbye. Remove Friend. Окей. Сериозно ли? Така казах и на един приятел, той ме ремува. Така каза на всеки, ако иска да ме ремува, ако иска да ме. Да, следващия сезон ще е подудан. За жалост. Един модератор, че го няма на стрима, що? Един модератор, че го няма на стрима. То не вижда модератор, че винаги ги има на стрим. По принцип е. Пускай. Face.bg2. Хитере, ти проли си? Не, нуб съм. Хитере, от една лама, такава, за 50 V-Bucks мога да взема Mythic Outlander. Не ти трябва, като цяло, Mythic Outlander. Що? Аз имам да има. Че аз да се взема сега тоя, където викаш, става, че е хубав. Уш. Грозен. Но репочи ти без мен, да знаеш. Абе, аз то съм го имал в колекшн бука. Да се апгрейдна Рави Чура на 130 или това, да се апгрейдна сървайверите. Сървайверите. Не гледам как му стои 5. Зърт, може да питам нещо? Да, кажи. Това, как че нямам тази за корабийките, като чупа метал слинг се ми дава кораби. А кога? Смисъл, какво? Да, аз бе скрипто, че служих в колекшн бука и сега, когато чупа метал с слинг се ми дава кораби пак. Някак. Няма, ама има. Нещо объркаш. Нищо? Пак се разпърваме. Брат, да му направя ли ФК и база, защото трябва хода да ям? Не.
Не знам. Може ли да му минеш един слив? Това реликвица намира 4 пла плюс 4 по Б плюс 4 по С. Емо. Емо. Какво? Може ли да му минеш един? А? Що е просед? Папа ще ходиш да кендиш, да ядеш. Да. Аре, плиз. Виж, пускай там. Ела. Той вече го пускава. Чакай, ела. Ей, ти едно оръжие събиеш. Де застреляш? Виж, ела така. Оф, ела, ще ти дадам надолу. Бабо? Ей, ти да имаш застреляш, така събиеш. А, не имам вода. Аз ти имам да ям. Да ми изключи телефона, се зареди и вода. Давай, ему. Куда? Ей, сега. Не, не, не. В 1 часа? Иде си. А, верно, 1:45. Там, където я бе. Галя, после как си пишу дома. Къде ще ходите? Не. Не.
Kosa? Jsi to zbavil? To je stanovat. Thank you.
Ne. Да, знаешь, какой она забавна? Ты госпожа, что мне карта прям погалит. Не карта прям эй такого, а мы с формата на параллели. Хитрый знам, штука. Постраю. Nam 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 n
Chytré ještě bouda, ta jde i dvě by smrát. Thank you.
Ало? Ало? Аз ги ле, върна съм. Ало, не, какво с нас уния? О, не си лесно. Брат, и ти най-нагло си пуснал това машина. Найс. Най-нагло, като няма какво да правя и като искам да се го апгрейдна малко, айде. Да не се го пускам и да стоя така и да те чакам. Чакай. Ева. Нали ги знаеш къде блъскат зомбиците нагоре? Ехо. Ева. Ева, те питам нещо. Вижда, нали знаеш където блъскат зомбицата нагоре? Какво? Нали те където блъскат зомбицата нагоре, какъв имам радиуса? Ела, искам да питам докъде ще ги бутнем. Ако тук ги бутне, на тоя блок ли ще паднат или на тоя тук, на втория? Това кой ти го построи? Аз се го построих. Зависи как го направиш. Кома го направиш и така. Ще падна тук. Не, а колко съм е пълно тук да падне? Може ли да на втория ще падне ли? Не, вероятно не. За втория ти трябва да е така. Би трябва да сега да падне на втория. Да, и слага троши е тук отдолу и пада долу. Пак няма да стане. Виж какво ще направим? Тук така. Просто ще сложим още гуми. Още? Колко още? Еми... То всичко е заето от гуми. То май това няма рейндж. Чакай. Едно, две... А, има рейндж. Добре, с това на ИТО съм го направил, а ново, защото това план не се получи на два. Което искаш. Ту с трипл джъмп ли си? Да. Дай тук ли? Че само да обгледне това. Има, ще се остават 30 тук ли? Аре бе! Така... Чакай бе, жена е тук. Имам 674. Бой, че ти хоняваш, така ли? А не, мисля, че сторич имам. Ама казвам, че в мен колко имам. Чакай, ще викна един англичанин. Топа не имам. О, но. Но, грасиас. А не, онлайн е! Чакай!
О, на кой ще го питам на мигисне, ще го питам на мигисне. О, господи. Че не се научи, ей, айде! Аре бе, потягнем вайтфенто. Добре, аз съм чифовето. О, не говоря на теб, бе, тъпак. Добре, тъпачки. Аха. Аз съм на ето. Чай спортопи лайф. Що бе? Не знам. Хейте, ако ми има ти рейндж, да има рейндж. Как си звона? Не, не си ти. Чекай. Тепи имаш дошло и не ти знам данните, аз влезнах от телефон. Ти трябва да си смениш PlayStation паролата. Не е важно. Не знам как е паролата. И той няма как да я знаеш. А ти що му даде изобщо паролата имейла? А ти сега не можеш да влезнеш. Ама той ли те изкарва? Я влез. Ако някой ме кинеш... Замай... Не ми се бъркай. Казал, той има и тези. Иди, така му ще останеш без аккаунта. Да, не си имаш ти празен аккаунт. Е, не си бъдеш по отнайд аккаунта. Ето бъде. Я тук служит хока и да ги бутам. Ти влизай!
Ти можеш да влезнеш, просто казваш, че той те изкарва. Абе, влез по-моето. Чакай да пробвам маската да. Я ела на Ито. Хайде сме на пробвам, маската не ти знаме да видим с пробвам. Сериозно, защо така? Пиленица при батко. Не знам. Не съм скрила там. Аз просто измених паролата. О, добър чакай. Ай, чао, слушайте, не ще кажа много. Я его. Как во? Где? Так, где дойдем? Ага. На Иту. Ну, точно, на где-то. О, да. Чисофел на онва, где-то снова вышки. Думаю, напарешь. Что только еще издержили, вы? Что еще издержите? То не аж трапоза, то ван. Да, точно. Единственное, какое-то я... Между другото, е, тук ми трябва фри страпове, обаче нямам. И това ми е най-топото. Опа. В принцип, аз съм го измислил, обаче тук ми трябва... Не, точно е това ми трябва. Че малко така сложи това. Аз трябва да влезам сега на един приятел акаунта, да му смена паролата. И сега ще дадам. Да знаеш, звъни ми по Дискорд. А? Окей. Окей, да му ето чувам. О, не, ще се ядосам.
Тук ли чуем? Да, ма нещо стана. Оле, ако да чуем в играта? Чуваш ли ма през играта? Кво викаш? Чуваш ли ма през играта? Да, чувам там. Не чакай. Ало. Да. Брат, нещо ми се е бъгнал и на екрана ми пише Sign into PlayStation Network to use Network. Все едно ми е сменено паролата. Чакай малко се. Ей се. Ало, ало. Ало, ало. Така, то ние искаме уж да му смена паролата, потом му е сменена. Тоест някаква друга парола. Не ми. Аре да ти минаме десятката, да му е да сменя, да таковаме. Чакай, на бето тотално ще промена базата. Просто ще направя. Или пък той има гуми сега повече. Няма повече гуми. А? Няма повече гуми, е малко по-заградена. Пускай десятка. Нали първо девятка трябва да минем? Ние десен, няма ли да минаваме десятката? Да. Глен, еми да де. Пускай десятка. Пускам. Моя меч. Не стои. Така и... Чаем. Вземи е това. Не вземам чисто нови материали. Бака е едно на тази. Чакай, чакай. Енка. Айде пускай! Добре, пускам. Давай. Без хора. Или с. Ай, без. Той 40 пауър, маняк. Да. Не си ли чекнал? А за кой е? Само... С какъв елемент трябва срещу тези зомбите, бе? Май срещу те е Nature. Да. Тази ги бия с Nature, в момента им правят много демидж. Най. Аз трябва ще си избира Nature да ми дадеш. Това е малко да убия оня там. Ревайв ми! Шит, ще ма нокаут. Фул шилд, чек! Уединка. Ще е малко с хилната с твоята. Чино, защо като аз като бием зомбите се хилвам? Имаш герой. Да. О, че обърках мечовете. Да. Абе, are you serious? Чак, че не си... Ерео, селе сме. Как му чаках да като мъпна до персона? Айде, къде е? Къ... трапа изчезна. Кой е трапа? Бате! Да, толкова не ти изчезна. Откъде са направили деймидж? Ето и тука. Добре! Не апгрейднатите блокади. И за първи път минават така. И продължават обаче. Да. А те се спамват отгоре ли бе? Бате, да. Кога се спамват тука? Ей, чупа на игра. О, много щупа на игра. Е, затова за първи път минават така.
Абе, ако, се, ако на секунда убиваме по две зомбита... Лошо. Много лошо. Оф, чакай си изкараме ти бързо, къде ще стане бързо? А, пак там работи. Поне убих зомбите, да ги умра. Тебе магаре. Айде, гледаш ли последните? Мамко му. Само и последните не бяха. А тази дилка много помага! Нали? Изобщо не помага. Да бе, само годите като ми върнеш от намакът ми... Само... Не, само на мен ми помага, ще трябва съм си с блатна запас. Да. На Storm Shield е по-добре Totally Rockin' Out. Що? Защото така трапвате ще критват всеки път. Те трапвате ли критват? Да бе. Да беше казал. Аз конечно ще го случих да я, ама... И с къв пъркам, според тебе мисля, че се играе Endurance. Аз какво да я знам? Аз по-дебъл знам. Батко, не ме закрай, батко. Пет минути, супер. Най-късия лейв. Нали? Ти да видиш сега последния лейв на десятката колко време. Да, 10. 10 минути. Тя да ти затворя по Discord. Ти да си ми затворил, аз ти затворих преди толкова много време. Да, да знам. То пак се опита. Има ли смисъл събия? Ела, ела, ела! Емо, ела към мен, ела, емо, ела към мен! Ела да спиме и тука, да може да привличаме зомбите в тунела. Ей така. В тунела го. Ей така. Ей тука да спим. Виж гоня там. А, айде оцели го. Ще има малко. Аз съм щит. Не, е там. Ще там си го направил, да влизат. О, не, ще чупат букалите. Ми е оправи ги. И след това идва решаваше у мен дали ще минем Battle Easy или ще го минем с 300 зора. Тук 1400 зомбите максимум трябваше да убием на някой лейв. На предпоследния. Да, а на последния 10 минути. Което е много забавно. Да. Брат, какво си направил тук? Къде бе? Идва да помагаш. Аз на тази база нищо съм такова. Не съм аз. Най-вероятно хитър. Ма чупи! А, да чупам. Ще кричам 250 вместо 500. Защото е на стена. Ела, отвън къде виж какво става? Не знам. Какво става? Ей, ти нокнат ли си? Бях във въздуха. Бате, видиш как ти е по мен, не едно хелте. Кой е от всички? Чакай, това са нейчер от зомбита. Трябва да бил дом с метал. Ебо! О! Пак ли си нукна?
Съм бим. Взимай си. И без това нямам. Тук удря, тук удря зомбита. Рип е му. Кой е? Кой е рип? Рип е му. Защо? Той бе! О, той ще бе бъдат малко. Да? Защо пак са писали коментари и не ми ги показва? Пак не са написали коментари, бе. И не ги показва. Петко, как ще бана от лайфа? Той ти ли е модератор, в принцип? Да. В принцип. А сега, защо не ми излизат коментарите? Така чупат цялата база. Вещите. Аз не мога разбръща, да не ми излизат коментарите, бати познат. Не, преди ви, като правих лайфовете, какъв ми беше... винаги ми ги показаха на мен. Оооо! Кажи! Затвори го просто. Оооо, правим това е начало. Да. Да. И сега тук ми е мъки да си гледам коментарите, разбираш ли? Трябва тук да отварям глупости, бродкастинг. Ами да, аз предишка впускам стрим, се гледам това. Че, от телефона. Гледа си чата, женства. Ще ако ми покажеш чата играта. Хиля зомбите изи. Муска, да. О, лага, чакай малко, аз тук пускам едно работче и се умитам. Аз пускам работчето и се умитам. Аз само пропанкито не искам да ми идва. Значи така, чата, чакай. От телефона влизаме. Смашер лейфли. Па. Хетрин, нали каза, че нямам как да са обикновени зомбита? Си гледаме чата. Хетрин, нали не може да бъде... такива... нормални зомбита? Пойде си ги гледам през тела. Да? Какво? Нормални ли са? Да. Без никакъв елемент. Без никакъв елемент съм. Това е по-добре за траповете. Ама за траповете. Аз ще ги боцкаме от тука. Кой ще ги правиш? Ще ги боцкам. С кво? С майка ти. Пускаме едно робочи навънка да помага и аз пак се прибирам да убивам смашерите. Те не трупшат траповете. О, как лагва! Що бе? Смашер, не мога хутна. Ето ми лагва. О, 2 милиона. Не можеш да го критнеш или хитнеш? Или и двете? Не, канибал, това е Team Fix. Най-трудният второ шут в играта. Shit the fuck out! Само си звука да банкна.
Така, искам 2 милиона. Дори не видях числото, защото ми лагва. А защо ти лагва? Но сега стои сме там, да са нечър! На теб не ти ли трупа с пиес? Смашера 2 милиона... Аре бе! Брат, не аз не виждам числата. 1 900 000. Хубаво, че сложих гумите. Те ни спасиха. Абе, не са само те, но да. Тука млад е за по 1 милион. Е, гледай, само... Абе, що в храна толкова много критове с фюрито, бе? Не съм мислял три пъти критове. Абе, това като не ти показва коментарите, защо просто си го направиш на голям екран? Стрима. Значи, показва ми само първия коментар, който беше... Ницка. Моя. Аре, критигове! Аре, да, ебо го би. Това ще явка. О, кога пропаянка не го искам? Нито тази сила. Аз отдей, къде си ги видях коментарите от PlayStation-а? От някъде влезнах и ги видях. Ага. Е, от тука. Да гърми по панк. Да, при стон стрима нямам как да лагвам. Тон стрима е 720 на 60 FPS. Е качеството. Да, 720 на 60 FPS. Така че на това нямам как да лагвам в стрима. Единствено нещо, което може да влияе на стрима или на интернета ви, или... Не ми бе интернет. Аз не знам как си направя членство на канала. Не можеш, трябва да ти доста абонати. Мисля, че на 30 абоната мисля, че трябва, можеш. На колко? 30. Е, това не е много. Не си човечето. Мисля, че някъде там спрая. Абе, трябва че е доста абонати, не е... Трябва ти над 1000, само към от тебе. Над 1000 е за саппорта, креатор. Да, ама че казвам, че над 1000 трябва да можеш. Ако си направя саппорта, креатор, ще го ползваш ли? Не знам. Заслужил ли си го? А? Аз мога си го направя, ако върнат, защото в момента Epic Games нямат опцията за правене на саппорта, креатор. Ами, да, корона вайрал. Да, короната. О, верно тъпата корона, бе. Ти по-добре за нея. Писали ли са нещо, нещо не са писали? Двама гледат. Това сме аз и ти. Да. Значи, излизам. Ти си модератор, че ти ще ми казваш, ако трябва да гледам нещо. Да. Е, аз съм правил мочи учета. Най-да отговаряш ме с мен. Обаче лошите... О, чакай, че... Ела на парти, моля те, че съм с много... Много ми е силна играта. Добре. О, друго си е. Знаеш кой? На проблема ще половин час, аз трябва да влизам. Математик ти трябва да прави един тест. Що до половин час, не знам дали ще свършим, съм шута. Да, но това е ела да биеш зъмбито.
Кое? Да вземеш да съм мютнеш. Ела при мен! Бате, удържам няколко флингъра, не мога да им правя такъв демидж, ще да ги убивам. Ще го фълнем, маняк! Сега, фейл. Ти не говориш.
Здрасти. Здрасти. Баба ми за точно когато трябваше. Димитър пита, що не говориш? Кой пита? Димитър, ама той мисля, че вече. Той при 4 минути пита. Не знам, че аз една един, защото то няма смисъл. Добре, защо минаваха от там? Не знам, но флексъра прави прави ендюранс на Твайн и си мисля, че ще успее. Само ето на 14-ти уейв и базата му почти умрява. Окей. Аз може би ще лефна. Ще да спрострима. Остани ми се стрима.